Когато говорим за кръщение, през призмата на Божието Слово, думата кръщение означава посвещавам се да бъда ученик на съответното учение, на съответният учител. Както в случая с Йоан Кръстител, така и в случая с Исус Христос. Както имаме Христово учение, така имаме и Йоаново учение. Кръщението на Йоан е свързано с съответният вид учение, т.е. Йоановото учение. Кръщението в Исус Христос е свързано с съответният вид учение или Христовото учение. И така, и в двата случая виждаме, че водата е образ на кръщението. Водата е само една публична изява за това, че ти си взел намерение да следваш съответният учител. Както при Христовото кръщение, така и при Йоановото кръщение. Когато говорим за кръщение, говорим за посвещение в ученичество. И така, нека да видим това. Нека да прочетем един стих, който ще ни даде по-пълна представа за онова, което говорим. И така, нека да прочетем от Евангелието на Лука, 3 глава и 3 стих. И там се казва следното, забележете. И той обикаляше по цялата страна около Йордан и проповядваше кръщение на покаяние за прощаване на греховете. Сега, забележете. Казва се, и той обикаляше. Кой е той? Разбира се, става въпрос за Йоан Кръстител. Той обикаляше. И какво правеше? Проповядваше кръщение. Забелязвате ли думата проповядва кръщение? Той не дава кръщение. Той проповядва кръщение. Умишлено казвам, той не дава кръщение, защото много популярен израз също така, аз вземам водно кръщение. Не. Кръщението не е нещо, което ти вземаш, а кръщението е нещо, на което ти се посвещаваш. Има голяма разлика в това. Забелязвате ли, че Йоан Кръстител не казва, че дава водно кръщение, за да може ти да кажеш, аз го вземам. Нито някой казал в Библията, че е взел водно кръщение. То не се взема, а ти решаваш да се посветиш на съответното учение. И сега нека да видим друга ключова дума в този стих. И другата ключова дума в този стих е следната, че забележете, и той обикаляше по цялата страна около Йордан и проповядваше кръщение. Какво прави той с кръщението? Какво прави Йоан Кръстител относно кръщението? Той го проповядва. Тоест, кръщението е нещо, което ти проповядваш. Следователно, ако някой се кръсти в кръщението, което Йоан проповядва, той се кръщава в съответното учение, което носи това кръщение. И по този начин можем да заключим, че същността на кръщението не е изразено във външният образ, а е изразено в ученичество, следване на съответният учител, в случаят Йоан Кръстител. Ако ти се кръщаваш с Йоановото кръщение, ти ставаш ученик на Йоан Кръстител и ти трябва да следваш неговите стъпки и онова, което той говори. А ако ти се кръщаваш с Христовото учение, по същия начин ти трябва да следваш думите на Исус Христос. Когато един човек се кръщава с Христовото кръщение, той следва Словото на Исус Христос. Той следва учението на Исус Христос и се посвещава да бъде ученик на Исус Христос. Когато ти се посветиш да бъдеш ученик на Исус Христос, ти се кръщаваш с Христовото кръщение. Когато ти се посветиш да бъдеш ученик на Йоан Кръстител,
ти се посвещаваш, ти се кръщаваш с Йоановото кръщение. И така, къде е водата в цялата тая работа? Тя е образ. Ето защо водата е всъщност един образ, а не същността. Същността и сърцевината на кръщението винаги е свързана с ученичеството, с носенето на кръста и с учението на съответният учител. Било то Йоан Кръстител или Исус Христос. Ако четете внимателно в целият така новозаветен пасажите в Новия Завет, ще забележите, че Йоан Кръстител също има ученици и последователи. Кои са последователи на Йоан Кръстител? Тези, които следват учението и следват словото на Йоан Кръстител. Исус Христос също има ученици. Кои са ученици на Исус Христос? Тези, които следват учението на Исус Христос, които са се кръстили в светлината на Христовото учение, които са се посветили на Христовото учение, всъщност те са се кръстили с Христовото кръщение. И ето за това кръщение има предвид Исус Христос, не за Йоановото, а за своето кръщение има предвид, когато казва: който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. В Марк 16 глава и 16 стих. А не става въпрос за водно кръщение, не става въпрос за ритуал, защото ритуал, както казах, е само образ на кръщението. Относно това, нека да разгледаме още няколко стихове, които са още по-показателни във връзка с това, което говоря. И така, нека да отидем в 7 стих. Значи, Евангелието на Лука, 3 глава, и нека да четем от 7 стих. И така, той казваше на множествата, които идваха да се кръщават при него: рожби и хинини, кой ви предупреди да бягате от идващия гняв? Тогава принасяйте плодове, достойни за покаяние, и не почвайте да си мислите: имаме Авраам за баща, защото ви казвам, че Бог може и от тези камъни да издигне чеда на Авраам. А и брадвата лежи вече при корена на дърветата, и така всяко дърво, което не дава добър плод, се отсича и се хвърля в огън. Нека да спрем за малко до тук и нека да разсъждаваме. Забележете какво се казва в 7 стих. И така той казваше на множествата, които идваха да се кръщават при него: рожби и хинини, кой ви предупреди да бягате от идващия гняв? Това не е ли парадоксално, кажете ми? Не е ли парадоксално, че Йоан Кръстител проповядва кръщение и въпреки това хората отиват, и то големи множества, се казва, отиват при Йоан Кръстител, не се подиграват с него, разбира се, отиват да се кръщават. И словото ни много ясно ни посочва, че големи множества отиват да се кръщават с Йоановото кръщение. Но забележете, вместо Йоан Кръстител да им каже: о, вие сте блаженни, че вярвате на моите думи, че сте повярвали, че наистина Господ ме изпраща, вместо това той ги нахоква и им казва: рожби и хиднини. Той ги нарича рожби и хиднини, змийски рожби, деца на змия. Кой ви предупреди да бягате вие от идващия гняв? Кажете ми, не е ли парадоксално това? Защо Йоан Кръстител постъпи така? Ето това е, което ще се опитам да дам обяснение по този въпрос. Забележете сега. Той нарече не тези, които не идваха да се кръщават при него, а той нарече именно тези, които идваха да се кръщават при него. Нарече ги рожби и хиднини. Защо ги нарече така? Това е интересен въпрос. Аз, например, не съм видял нито един служител, който да извършва водно кръщение и да е нарекал хората, които идват при него да се кръщават, рожби и хиднини. Може би те няма да стъпят при него повече на църква. Защо е така? Защо Иван си позволи да каже това? Това е, което ще разгледаме в продължение.